Колеги, здравейте на днешното заседание на Постоянната комисия по социална политика, трудова заетост и здравеопазване. Нашата комисия има кворум. От 7-членния състав 4 присъстват. Може да вземаме легитимни решения. Другите колеги по уважителни причини отсъстват. В крайна сметка ще разгледаме само нашата функция, а по-нататък вече колежката ще продължи и с другата комисия. Аз предлагам дневния ред, тази докладна, която е на нашето внимание. Нямаме писма. Ако имате някакви предложения други да влезе в дневния ред на днешното заседание на комисията, не виждам. Даваме думата на вносителя, господин Добрев, кмет на община Разград. Благодаря ви. Уважаеми дами и господа общински съветници, на вашето внимание докладната за приемане на бюджета на община Разград за 2025 година, изготвен съобразно изискванията на нормативната база, при спазени всички изисквания и нормативи за разработването на бюджета, в който са намерили отражение предложенията и вижданията на общинска администрация, второстепенните разпоредители, както и граждани и организации. Ако има някакви въпроси, които стоят на вашето внимание, предвид така подробно разработената докладна записка, сме на разположение да отговаряме. Завърших. Благодаря ви. Колеги, имате ли въпроси към вносителя? Да, госпожо Радослава, имате думата. Аз предполагам, че това е технически пропуск, по-скоро говоря за приложение, за функция 4, приложение 2.4, функция здравеопазване, 23-24 страница. Тук след точка 4 общо за функцията имаме едно 437 наклонена черта, където не става ясно за какво точно става въпрос, с 34 човека численост. Такова нещо има на другата страница след точка 5.5, 550, пак не става въпрос точно за какво иде реч. Ако може да ни кажете за кое се отнасят разходите в този раздел. Да, техническа грешка. Смисъл или не се вижда при разпечатването, ще проверим. 437 на 20, чакай сега по страница, и трета страница, това са здравните кабинети, разходите за здравни кабинети. Да, то е дейност, ще погледнем форматиране, да, защо не излиза. Къде беше? 500? 5.5, може би трябва да е 5.6 и нещо, каквото е. То е дейност пак 550. Ще кажа точното наименование на една от социалните услуги. Да. Центрове за социална. Да. Защото е било на два реда и като са сви и съжди. Да. Други въпроси, колеги? Моля. Дадете точно как се намава, като са. Колеги, някакви предложения? Изразяване на становище? Не виждам. Те повечето гледам, че са държавни дейности, в смисъл, че са финансирани от държавата. Това е ясно. Въпросът е от общински пари ли са или не са. На друг въпрос. Точно така вменено е закон. Колеги,
Тогава прекратяваме дебатите, преминаваме към гласуване. На нашата комисия говоря, за постоянната комисия по социална политика, трудова заетост, здравеопазване, които от вас са съгласни с така предложения ни бюджет, нека да подкрепят с дигане на ръка. 3 гласа за, против, 1 против, съответно въздържали се няма. Благодаря ви, колеги. Даваме думата на колежката да продължи с нейната комисия. Здравейте, колеги! Днеска съвместното заседание с Постоянната комисия по международно сътрудничество и социална политика. Ние за сега нямаме кворум. От 7-членната комисия присъстват вече 4. Имаме кворум. Тъй като тя докладната е една за всички и господин Добрев, освен това, което обстойно и подробно сте обяснили в докладната записка и приложенията към нея, имате ли нещо друго да добавите? Не, нямам какво друго да добавя. Благодаря ви. Имаме ли колеги, които искат да изразят становище, мнения, въпроси по докладната записка? Не виждам. Аз имам един въпрос към господин Добрев. Кои са конкретните събития или инициативи, за които са предвидени 10 000 лева по това перо от бюджета? И достатъчни ли са и как се гарантира, че тази сума ще бъде изразходвана с реален ефект за международния имидж и развитие на община Разград? Ним 10 000, които виждаш в приложението. Да, точно така. Да. Не, това е преходен остатък от предходна година по един проект, на който господин Гранчаров беше ръководител. И към момента няма яснота тези средства дали трябва да ги върнем, защото са осчетоводени и получени под формата на международно дарение. И сме длъжни отново да ги заложим. Според мен няма да ги разходваме точно тези конкретни средства, защото няма за какво изчерпане проекта като разходи, което е планирано. Добре, благодаря ви. Има ли други колеги, които искат да изразят мнение и становище? Не виждам. Тогава нека да минем към гласуване. Моля колегите, които подкрепят проекта за решение, да гласуват. 3 за, без против. Против има ли? Въздържали? Не виждам. И с това изчерпахме дневния ред и закривам съвместното заседание по международно сътрудничество. Благодаря ви.